Един хубав зимен ден на покрива на Балканския полуостров връх Мусала. С много ясна и просторна гледка. Така е през зимата, винаги съм казвал. Очакваха се минус 15 градуса днес тук, но времето е някак приятно пролетно. Може да се види Пирин планина отсреща. А натам е Маловешкия дял на Рила. Тук долу е Маричиния циркус, от който извира река Марица. А ето тук е част от Мусаленския венец, връх Малка Мусала. По-в далечината е връх Иречек. Те са част от Мусаленския венец. А ако приближа малко в далечината, може да се види Старопланинския масив. Върховете Ботев, Вежен, язовир Искър също се вижда. Ето там. И Витоша може да се види.